Здравейте хора, аз съм Minecraft BG Gaming и днес ще ви покажа как да си сложите скин на Minecraft безплатно. Така, тези, които са ми гледали предишният клип, който беше как се прави купена версия безплатно или премиум акаунт, обаче без нищо да му слагате още, така ще разберете, просто да е по-кратко и да не е толкова дълго, да са по отделни части. Така, направо не си губете времето те, които не сте го гледали. Първо изгледайте предишния. Казва се Minecraft, как да си направите купена версия. Имам и за ресурсен пакет как да си направите, но ще ги видите като влезете в канала. Правя този клип с Big Boss, ако искате, сега ще чуете, той ще ви се представи. Здравейте! Така, да знаете, че след като приключим с... момент. Да знаете, че след като приключим с клиповете за скиновете и за изгледа на предметите, ще ви покажем един клип, който ще бъде в един сервер на име Lastcraft. И тогава ще започнем игра в него, но сега да свършим бързо. Трябва да имате иконка на Minecraft, натискате ляв бутон върху нея, десен Open File Location на английски или отвори местоположението на файла. И ето, сега например, ето тук горе натискате, това при всички е на английски, .minecraft, versions. Да, това сте го виждали в предишния клип, аз вече си имам готова версия. Натискате Open, трябва да имате WinRAR, това съм го обяснил в предишния клип. Отваряте си го, влизате в Assets. Сега това е ново. Влизате в Assets. Момент. Ultimate version е моето. Да, тук съм си влязал. Assets. Ето тук. Minecraft. Textures. Ето това тук. Entity. Ето тук. И ето, сега Alex. Изглежда нормална. Стив също. Не за дълго обаче. Сваляте си го това, без да го затваряте. Това може да го затворите. Ето, влизате в сайта нова скин или откъдето искате да си свалите скин, ако знаете други сайтове. Обаче аз го свалям от тук. За следващите клипове обаче ще ви е задължително да е от нова скин, защото аз друг сайт не знам. И ето, примерно, избирате си някой скин от тук, или ако искате някакъв определен, му пишете името. Аз съм си избрал този. Натискате ето тук горе Save. Give me a name или description, не пипате нищо. Пак Save натискате. Съвсем малко време ще ви отнеме. Даже при някои хора става директно и така. Да, тук link to skin, editing sample, forum code, you can embed this P, също не го пипате. Ако искате, натиснете тук copy image и после ето тук paste, обаче при мен не се получава. Тъй, че натискате download, тези неща пак не ги пипате. Ако искате, може да дадете линк на скина, примерно в някой ваш видеоклип или някое място, тук може да си направите картинка с него, тук да му запазите скриншота, обаче сега, за да го имате, просто натискате Download. Появява ви се ето това. Направо вместо Copy Image или Copy Image Location, което при мен не става, или Save Image и после да си го придърпвате. Просто ето така, дърпате го до ето това тук долу. Ето тук, обаче аз сега си имам скин. Ето това ще ви се получи някакъв объркан текст. Ето този същият ми е. Къщавате си го някакси. Моят е PvP Boy. След това му давате копи. Пействате го тук. Единия с малки букви го къщавате Алекс. После пак пействате. Другия с малки букви го къщавате Стив. Тук влизате отново, където бяхме. Алекс, натискате Delete Files или изтри файловете.
Дел. Yes. И ви се маха. Направете същото и с Стив. Delete files. Yes. Да, сега. Ето тези двамата си ги взимате така. Придърпвате си ги, ето тук при книжките и в страни ги пускате ето тук, при другите картини. Ето това, тук ви се появява, да, roaming, тук не пипате нищо обаче, натискате директно OK. И ето сега пак имате Алекс и пак имате Стив. Та ето вижте, отварям Алекс, така изглежда. Отварям Стив, така изглежда. Ако искате да ви пуска между два произволни скина ваши любими, някой път единия, някой път другия, единия... Сваляте си два скина, единия на Алекс, другия на Стив и си го пускате. Обаче аз искам един. След това си го затваряте. Отваряте си Minecraft. Чакате да ви зареди. Аз съм играл за последно на 1.8.9. Ето и сега тук си намирате версията. Ето моята сега новата е Ultimate Version. При вас вие така както сте си я кръстили. Но както казах, за да разберете как се прави, гледайте предишният клип. Натискате Play, това вече е ясно за всички. Сега, например, си отваряте нали Minecraft. Обаче, при мен, аз съм го опитвал само на синглплеер и мисля, че само там работи. Но нека разберем. Така. Само да видя разни неща. В смисъл, няма какво да видя. Виждате си, ето тук трябва да ви пише и Cached Version Tip. Отваряте си самостоятелна игра. Ето аз си влизам тук в светът на Стефан. И сега ще видите, че ще бъда с този скин, който съм си сложил. Ето, зареждам и моя свят, може и в нов свят, където искате на синглплеер става. Независимо на какъв тип. Само, че тук при мен е тъмно, не знам защо в този свят. Всъщност знам защо. Както и да е. Ето така. Само да изляза. И ето. Поменил ви се скина, ето. Ръчичката ви променена, само че, примерно, ето аз го махам. Да. Ето, изглежда ви по различен начин. Ето така, само че моя сега е с броня. И така. Добре, променил ви се. Това беше от този клип. В този клип от мен. Още веднъж благодаря за гледането. Да чуете довиждане и от Big Boss, да ви кажем. Чао! Чао и от мен и до скоро!